Добър ден! Днес в 4 области в Южна България са обявени жълти-оранжев код за интензивни и значителни валежи. Очакваните количества за денонощието са до 40 литра на квадратен метър. Също така се очаква и интензивно снеготопене заради по-високите температури. До края на деня на много места валежите ще продължат, като значителни ще бъдат в Родопската област и главно там ще има и гръмотевици. Ще продължи да духа до умерен вятър от изток-югоизток. Максималните температури днес са от 11 до 16-17 градуса. Над планините ще духа умерен до силен южен вятър. Ще има валежи от дъжд, а над 1800 метра те ще преминават в сняг. В Родопите ще има и гръмотевици. През почивните дни валежите ще продължат. Утре те ще отслабнат и количествата ще бъдат от 10 до 15 литра на квадратен метър. В неделя ще са още по-слаби, като очакваме от 1 до 5 литра на квадратен метър. Вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще прониква студен въздух. Температурите ще започнат да се понижават. В началото на следващата седмица ще започне бавно затопляне. В понеделник валежите навсякъде ще спират. При вечер отново ще се заоблачи и през нощта срещу вторник на отделни места ще превали слаб дъжд. Във вторник от запад на изток облаците бързо ще намалеят до предимно слънчево време. Вятърът ще бъде от запад до умерен. В сряда повече слънце ще има в часовете до обяд. Затоплянето ще продължи. Такова време ни очаква. Останете с програмата на Нова телевизия. Хубав следобед!